С напредването на бременността ви, нивата на естроген ще се повишат, предизвиквайки нова вълна от симптоми на бременността. Сред тях са запушеният или кървящ нос, заглъхване на ушите, кървящи венци при миене на зъбите. Посещенията при заболекаря по време на бременността са важни, тъй като кървящите венци могат да предизвикат инфекция. Ползването на заболекарски услуги след раждането може да се окаже по-трудно, затова е задължително да отидете на преглед, докато сте бременна.